Здравейте! Често получавам въпроси от родители. Ето един прекрасен въпрос. Бебето е на почти 9 месеца, но няма интерес към лазенето. Когато е изправена на крачета и се опитва да ходи, наблюдавам, че има по-голям интерес към това, отколко към плазенето. Всички близки и майка около мен казват, че има деца, които първо прохождат и след това започват да лазят. Бих искала също да ми дадете съвет. Когато я оставям по корем, тя често пуска главата си надолу. В този случай важно е да разберем защо е толкова ценно детето да премине през всички етапи на моторното развитие. Всеки етап има своя смисъл. Първо детето се подпира на лакти около 4-5 месец. След това започва да се проявява така наречения рефлекс на Ландау. Често го наричаме самолечето. Тогава детето започва да редува самолече, изперването на ръце настрани, с опора на изправени ръце. И точно тук се случва нещо много, много важно. Контакта с повърхността намалява, опората на ръцете и задържането на главата се подобряват. Това подготвя следващия ключов етап – пълзенето и лазенето. Сега искам да обърна вниманието на един много важен рефлекс – симетричен шиен тоничен рефлекс. За да се прояви добре този рефлекс, детето трябва да е минало през стабилна опора на лакти, добра опора на изправени ръце, проява на рефлекса на Ландау, естествено, да редува добре тези позиции и да има този контрол. Не да се подпре върху едната ръка и изведнъж да падне по гръб и да си удари, например, главичката, да се оплаши, да стане самото движение да е рязко неприятно. Така че симетричен шиетоничен рефлекс подготвя тялото да премине към позиция на четиропори, към лазенето и по-късно към стабилен седеж. Не да го подпрем с възглавници. Но когато този механизъм на моторното развитие започва да озрее и детето преминава плавно от едното мене към друго, към трето, той много добре може да контролира движението си и да разбере как е стигнал самостоятелно до седеж. Как от седнало положение може да е пак на четири опори или пък да седне. Ето този механизъм детето трябва да го изживее, да го усети, не просто да седи. Така че тук имаме огромна разлика между самостоятелен седеж и седеж в възглавници, принудителен, така да каже, когато детето е на 100% зависим от възрастния. Така че когато този преход е труден, детето често пропуска лазенето и търси изправене, вертикализация. За това, че тук не може, но нервната му система желае, много силно желае да изучи и да се запознае с външната среда, да пипне, да види, да докосне нови стимули и заради това всяко ново нещо ще зарадва естествено детето. Други рефлекси, които имат значение, ще към тази подготовка преди самостоятелното прохождане, ще е тоничен лабиринтен рефлекс, спинален рефлекс на Галанд. Тези рефлекси подготвят тялото към пълзение, към лазене, движение по пода, ориентация спрямо повърхността. И разбира се, не става дума само за тях. Но когато има забавене, именно тези механизми често участват. Значи ще наблюдаваме доколко добра реакция има детето или възможно също така тази реакция да е слаба. Разбира се, не става дума само за тях, но когато има забавене, именно тези механизми често участват, така че ще наблюдаваме доколко добре са изразени рефлекси или интегрирани. Те си имат различни срокове за проява и интеграция, така че това е също изключително важен момент за диагностика.
Защо е важно да не се пропускат етапите? След прохождане, детето трябва да ходи по различни повърхности, да експериментира, да тича, да спира. Дори една от най-добрите игри след прохождане ще е Stop and Go. Детето да може да контролира силата на собственото си движение. Тича, тича, тича. Може ли да спре, когато му кажем спри? Или ще продължи да тича без да обръща внимание на това, което се случва в външната среда. На по-късен етап вече детето ще се учи да скача, така че лазенето може да присъства и в игра по-късно, но не за да наваксва, а като естествено умение, което вече е изградено. За това, че детето е лазило преди това и тук, ако има тунелче, естествено, че ще лази. Ако има някакво предизвикателство, детето ще лази. Но не след прохождане да прекарва много време на четири. Ако детето не може нещо, така винаги има причина. Винаги търсим причина. Какво го затруднява, за да помогнем и процеса да може да започне на самостоятелно развитие. Тази причина трябва да бъде разбрана, естествено, и разбрана не като отделни части на тялото. Не, че има слаби ръце, не, че има слаби крака, а да видим какъв рефлекс, по какъв начин се изразява, по какъв начин, дали достатъчно добре интегриран, добра реакция имаме или не, за да се види изцяло цялото тяло и след това корекция също е върху цялото тяло, не само отделни части на тялото. Аз лично не мога да кажа какъв е мускулният тонус при това детенце, който описах нагоре, защото не съм го виждала нито на видео, нито на живо, но когато забелязваме, че има пропускане и забавене на двигателните умения, въпросът винаги е и към стабилността по корем, опората на ръцете, задържането на главата, проявата на основните постурални рефлекси, които казахме до сега. Значи, мускулният тонус зависи от нервната система и доколко добре реагира нервната система, толкова добре ще видя ето тези параметри, които ви описах току-що. Ако има повишен мускулния тонус, една история. Ако има понижен мускулния тонус, друга история. Възможно, че тонуса е добре, но начина по който стимулирахме детето, начина по който сме носили детето, това не подпомогна на правилното развитие, а по-скоро обърка детето. Така че посланието, което искам днес да е, че е много важно да не изпадате в паника, да не се опитвате истерично да спасявате детето и от другата крайност ще е да бягате от специалисти, от страх да не чуете нещо неприятно, нещо, което ще ви заболи, нещо, което ще нарани вашите чувства. Тук е важно да намерите правилния човек. Този, който с разбиране, с мек подход ще подходи и към вашите чувства, и към чувствата на детето. Да не бърза прекалено силно, да не е чрез плач, да не е чрез вина, а имаме ето тук диагностика, имаме ясна задача, търсим решения. Какви са решенията, за да стигне до точката Б, например. Така че действаме спокойно. Защо също така има значение какво се случва през първата година, за това, че въпросът отгоре беше какво да направим. Близките, другите майки казват, няма страшно. Да, няма страшно, детето е живо, е здраво, но в момента вие нямате големи изисквания към това бебе. Но когато това бебе ще порасне,
Ще искате да реагира по-бързо, да говори ясно, да се ориентира добре в пространството, да има добра концентрация, добро внимание, да учи добре, да може да се подреди нещата правилно, да се закопчае без всеки път да се затруднява в това действие или да чупи чини, чаши, да се блъсква в стени, да обича спорта. Също ще изисквате. Да не се страхува от новите преживявания, новите предизвикателства и по-късно при трудна адаптация, например в детска градина или при трудности в училище, рядко ще се прави връзка с моторното развитие. Едва ли изобщо ще я направите. И ако ще разберете, че психоемоционалното, когнитивното и моторното развитие върват ръка за ръка, тогава няма да неглижираме това, което се случва през първата година. Затова, че тук се формира, създаваме целият фундамент за другите по-сложни функции на нервната система. Така че за това ранното движение е толкова важно. И за това всеки специалист ще пита дали детето е пълзяло, а дали детето е лазило, колко време, кога се обърна и така нататък. Вие бяхте с Жени Антова, клиничен психолог, специалист по моторно развитие. Моята огромна страст и мисия е превенция, за това, че имам огромен опит с по-големи деца, с деца в училищна възраст и знам с какви затруднения можете да се спускате след това. И корекцията там винаги минава чрез тяло. Пак се връщаме към ето тази основа. Без нея няма накъде. Надявам се, че този подкаст ви беше полезен.